започваме с много така намален състав. Все пак дадох възможност на повечето хора да починат, на чужденците и така по-основни футболисти, да починат до понеделник и ще съберем всички в понеделник на 15-ти. Вече цялата група тогава почваме трениране. В крайна сметка аз ще привлека още 3 футболисти, 3-4 максимум, така че не е чак толкова фатално да закъснеме с няколко дена. На мен ми се иска да се представим на високо ниво в Лига Европа. Това ми е първата цел. Колкото до първенството, искам да направим едно много добро първенство. Искам просто да играя отбора постоянно, пък каквото се случи в крайна сметка. Обаче се разбрахме да не пускаме футболисти до нова година, така че няма да има движение от нас навън. Така че отпада какъвто и да е интерес чужди отбори към наши футболисти до нова година. Добре.